thank you, thank you. Thank you, thank you, Cuckoo Band, Cuckoo Band. Emo, thank you. Yeah, yeah. Yeah, thank you. The best, Cuckoo Band. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ей! Господин президент. Господин президент. Как сте? Sorry, Кажете ми, sorry. как сте? Cuckoo Band, the best. Да. Cuckoo Band is the best. Thank you. Цветан Недялков. Маестро, маестро. Борис Лутарийски. Oui, oui. Thank you. Как сте? Митрофанова. Hello. One picture. Жоро. Жоро фотографът. The best. Снимал ми е сватбата с Мелания Тръмп. С Митрофанова. Добре, добре. Не така, не така. Все пак сме извън. Митрофанова, excuse me. Как е? Понеже не знам руски. Как е на руски мат, човек? Мат. Не знаете руски? Мат, не знаете как е. А сега как е? Шутка. Ще изям твоята Господин президент, това не Моля? го очаквах от вас. Не, понеже ние извън... Мърш тука! Не, господин президент, моля ви се. Това е дипломация. Нали? Това е Да. дипломация. Любов и омраза. Любов и омраза. Все пак е жена. Хей, Жоро фотографът, да без фотограф. Ваш човек ли е? Мой човек снима сватбата с Мелания Тръмп. В Белия дом снима ли? Да, и в туалетната. Добре. Загледайте се хубаво, ще се сетите, че е първи братовчет на Зеленски. Ела! Елате, Жоро, Зеленски. Ела, да подновиме Жоренски. Окей. Добре, кажете се пак Това как е сте. шутка. Да. Кажете как сте, господин Идам. президент. Как сте Можеше да всъщност? каже и маладец. Можеше. Но не се И сети. тогава вече беше казала маладец. Какво ще да кажеш? Нищо. Все пак е дипломация. Thank you. Това е шега. Разбира се, исках. Това е един добър телевизионен продукт. Нали така се Да. Как се чувствате? Как се чувствате всъщност? Между другото, добре съм. Между другото, сега бях малко... Жоро, бях малко тия дни, моля с... Бях тия... Ей! Бях малко болен тия дни с... с кашлица. Да. Но се оправих бързо, благодарение на меда на професор Илия Илиев. Браво. Thank you, Илия. Браво. Thank you, големи Аплодисменти, Илия Илиев. аплодисменти. Thank you, Илия. Thank you. Илия, the great, the best. Thank you. Да, мога да инвестирам, thank you. Няма да налагам мита на професора. Да. Медът на професор е един страхотен европейски продукт, на който, както казах преди малко, няма да налагам никаква мита. Продуктът е фантастичен, уникален и поставя нова ера в пчеларството. Браво! Тенко, професор Илия Илиев. Не, моля ви се. Моля ви се, Нещо не господин се президент. стегна тук от меда. Този продукт, между другото, този продукт наистина ме излекува от драждащ. Гъмза! Да без Гъмза да го прави. Гъмза да го прави това. Не, все пак, това не е дипломатично. Исках да кажа за меда на професор. Ванка, банката малко се мърда. Така, thank you very much. Малко сериозно. Наистина меда на професора излекуваме от дразнещата кашлица и аз съм благодарен човек, не като Зеленски, затова и написах песен за този лечебен продукт. Чуйте го. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Илия мед, прополис, бяла захарно без мед, избирам теб, Илия мед. Браво. Thank you. Много хубаво. Да. Много хубава песен. С Много. вода с захарно без мед, избирам аз ефтин мед. Браво. Така, thank you. Горно-Оряховския мед, the great.
Да. Thank you very Кажете much. ми Thank сега, you, thank you, thank you. господин президент, вие само тази песен не изпяхте на речта ви от вчера, която продължи почти 2 часа. Защо говорихте толкова дълго? Why? Ще ви кажа, с тази дълга реч вече съм и президент на Куба. Thank you. Така ли? Thank you. Thank you, lady. No. Thank you. Трябваше да направя. С прополита Не, чак така, не дейте. Не дейте чак така. И тя изтанцуваше с така... Да. После се разберем. Thank you, lady. Извинявайте само. С прополен се с... Между другото, много харесвам, помниш и текста. Да. Тя е моя дъщеря Керана. Да. От предишен брак ми е. Да, разбирам. Thank you, ready. Спокойно имитирам Фидел Кастро. Не бой се. Истината е, че имитирам Кастро и по друга причина. Искам да привлека вниманието на Данчето Христова. Данче. Разбирам. Много е готино. Да. Много те харесвам. Како Данче! Сега, когато се Че срещнахте... влезнахме много в естетичното. Когато се срещнахте с украинския президент Зеленски в Белия дом, вие се държахте, меко казано, скандално с него. Защо? Не е вярно, господин Сиромахов. Това са инсинуации, фалшиви новини и аз обичам Владимир, но не Зеленски, а Путин. Иначе и Зеленски е голям мой приятел, той ми е като син. Да. Затова му спрях джобните. Thank you. На срещата аз го попитах защо не носи костюм и тогава той ми отговори със същото и той ме попита защо аз не си нося костюма, клонския костюм. А защо отношението ви към Зеленски беше толкова грубо и в разрез с всички международни норми? Отказвам да коментирам спекулации. Аз съм най-добрият човек, най-почтенният, най-умният и най-скромният. Освен това, вие ли точно ще ми държите сметка за грубо отношение? Вие ли точно? Защо не? Като при вас системно се практикува насилие на работното място. Айде сега. Моля ви се, да от Secret Service и ФБР ми дадоха доклад Да? и видео, доказателства с зверствата, които се случват в вашата телевизия. Моля, Емил режисьора да пусне видеото с агресора. Ето, пише, ще нарежа морковчета и лучец. Ти си писал в това, че си взел лук, си го взел за вкъщи. Вземал съм го за вкъщи, тук какво пише горе? Нож, 2 тъйка топа, 1 морков. Чаем пипера. Къде пише лук? Thank you. Това е, между другото, е метафора за войната. Дядо Иван бие най-лошо. Така е. Дядо Иван